Hey, you're missing the game. It's on Zlatan. Здрасти хора, аз съм Алекс, това е Urban Life и сега ще ви покажа готините басейни далеч от центъра. Аре с мен! Да, бе. Ето ни в Акваленд Банкя. Този басейн е супер як. Отворил е преди малко повече от месец. Навсякъде е пълно с зеленина. Има супер готини и удобни шезлонзи. Има ресторант, има джакузи, има детски басейн. Абе всичко има. И бар е добре зареден май. Тук сме на 15 минути от София, обаче не се чува нищо от града, което е супер, за да си починеш наистина хубаво. Операторът сега ще ви покаже за какво става въпрос, докато аз си поръчам едно фрапенце, за да се събуда, защото много ми се спи. Айде! Чуваш ли? Видях, че е готино, нали? Аз пия фрапенцето. Показахме ви всичко, което трябва да се види тук. Останалото от вас. Идвате и проверявате дали не съм ви излъгал. Аз май не съм ви лъгал до сега, нали? Аре към следващата локация. Хора, аз съм на втората локация, която е късче от рая. Намираме се на Камей Beach Fusion и сега ще се изкараме много яко. Аре, гледай! Лапа! Аз поръчах нещо разхлаждащо, обаче съм много гладен, тук правят брутални бургери, които вие знаете колко много обичам, нали? Всеки обича бургери. Аре, хапнем. Той ме чака даже. Време за хапване. Бургер изглежда много добре. Картофки, кетчуп и една салатка, за да сме свежи. Нали? Аре, хапнем.
Много добър. И не сме в някои от бургер джинсите, които ви показах преди. Да сме на басейн. Супер сочен кофте. Капа от всякъде. Картофки. Мазвам се жестоко. И вие можете да дойдете и да го направите това, нали? Показах ви къде е. Си малко ще видите адреса. И елате. Батите ще умра. Това е, хора. Аз си хапнах бургерчето, което беше супер вкусно. Обаче салатката ще остава на операторчето, който ще да пази тяло за лятото. Какво друго да ви кажа? Тук е много важно да се отбележи, че може да дойдете с деца. Има детски кът, къде да ги оставите и да си починете на слънце, на сянка или във водата. Също така има паркинг, голям паркинг, с автомивка, където може да свършите общо взето 3 в 1 неща. Това от мене. Аре! Final Destination. Намираме се в Кози бар, което е едно от най-тихите места в София с басейн. Обстановката е повече от кози. Името не е случайно. И вътре и вънка е супер и тук се намира басейнчето. Виж го, бе. Покажи на хората, бе. Покажи им, бе. Покажи им. Виж какви готини шезлонзи. Тук може да си прекарате наистина много приятно. Има малко глъч от деца, които играят тенис, но тя е съвсем минимална и на фона на всичко останало няма значение. Съм се изпътил като прасе. Аз съм на шезлонга, поръчах си една леден лимонада и ще се оттам на заслужена почивка. А вие разгледайте, защото има много да се види. Много е малко, но има адски много готини неща, които ще ви впечатлят със сигурност. Айде! Така, аз си допих лимонадата и отивам да плащам.
Не ме видяхте как я пия, защото операторът не издържа и се метна в басейна. Ще платим с карта Visa, защото, както знаем, е бързо, лесно и удобно, нали? А и не даваш мокър кеш на бармана, който да ти се мръщи. Добре, нашето пътешествие приключи. Показах ви 3 супер готини места, на които може да отидете и да си изкарате готино. Аз, както винаги, ще остана повече на последното. Отивам и си лягам. Така, това от мен. Hey, you're missing the game. It's on Zlatan.